масово да излязат в отпуск, за да защитят професионалното си достоинство.
и да се включат в протестите за отменяване на най-голямото зло в системата на МВР. Ние имаме еднакъв враг, общ враг, Жданов е без враг. Добре, еми мръднете се тогава. Върсе на някъде. Не знаете, че сме заедно. Не се подчинявайте на подаждите си началници. Депутат са. Не ме бутай. Не ме бутай. Остави го. Властта е нерегламентирана. Властта е нерегламентирана. Не ме бутай. Завъртеха се, завъртеха се!